Това е последната тренировка. Дали са дошли австрийците, а? Сигурно. Его, Бунди. Ето ги, топките, топките! Гле, какво става сега? Продавам билет! Ама ги метна. Во, да не мислиш, че не е. Ми дай ведигата, че сте хора. Чакаме, пред другия ще оправим. И къде е този другия? Е, там, при жената с марулите. Ами, ако и той не иска? Няма да иска. Знаеш колко пъти я помпа футбола без пари? Ти от кои си? Само Левски. Само Левски, дай си ръката! Ама, какво правим? Да не излагаме Карлово, а? Няма да се излагаме тука при чужденците, а? Айде, отивайте. Само Левски. Само Левски! Дай ми билета! Е, Мишка, ма ние сме на главната трибуна, бе! Ти какво си мислиш? Номер 5 – Тивко. Номер 6 – Кирилов. Номер 7 – Веселинов. Номер 8 – Соколов. Номер 9 – Аспаров. Мишка, купи плани да в чаще, бе. Не може. Е, Мишка, не се прави на скрънза да купи плани да в чаще. Не може, бе. Остана ми само една кинта за цигари. А, чакай, мача! Какъв мач? Думът играе в София с Левски. Левски! Колко да си? Е, Левскарка! Лечкът, стар Левскарка, какво търсиш тука? Пак от 2/3 от българския народ са Левскарки, пък и българския народ са Левскарки! Ай, затопката е с Корихов, подава на Николов, Николов е сам срещу вратаря. На русен чиш, може би гол, удар! Гол! Само Левски! Дайде, момче. Заради тия да не вземат да отложат мача на Левски сега. Какъв мач, бе? Немците влезли в Съюза, тоя мач. Немците я имат победата в Кръпа Вързана. Славия на 2 точки от Левски. Войната е в Съветския съюз. Тук е мач. Луди хора, бе. Трябва ни победа, това е. А ти знаеш кога Левски е шампион? Намери ли кога да се бият? Баш днес. Сами познат от някакъв. Да не от агитката. Левски! Оле! Оле, оле, оле! Ако Левски играеше на такава трева, щеше да смачка Черно море. Съмнявам се. 7 е добро число на чорбата. Кога? Пусни ми пак ония запис от вчера. Велик си, момче, като бижутера на герена си. Опа! Какъв е той от звер, бе? Ти колко й даваш? 15. Ти лут ли си, бе? С тая кола нито едно гадже не ми е отказало. Само номерът ти е 3000 евро. Верно.
Три си си стискаме ръцете. Да ти припомня за паролата. За досието на нашия човек. А. Щях да забравя. Мислих, че е нещо сложно. Не.